балете, бе. Може? Какво да поръчам? Кремация, балсамиране или погребение? И трите няма да рискувам. Къща. Телевизор без картина извън. Нарича зеца. Синка! И му възразява гласно и на ум. Не настоява децата да бъдат кръщавани на нейно име. Не твърди, че дъщеря ми не е сполучила с брака, а зеци направо е оцелил джакпота. Не става сутрин рано. Не вилне из къщата. Мирува и мълчи като рива. Обича като собствен син зеци. Винаги и до смърт. Почитайте си тъщите, за да се намерите къщите. Айде, да. Знае. Питате си, има ли в България мъже, които да приемат с радост службата към жената? Не. Има. Но само в рамките на клуба на забрените зетове. За да стане член, зетя трябва да приеме ново име и да положи клетва. Да работя като вол и да мълча като риба. Специално за всички бъдещи зетове, образователен курс за мъже. Педагогическа цел. Образователен курс, който позволява на мъжете да развият тази част от мозъка си, за чието съществуване не подозират. Програма от 4 модула, от които един задължителен. Модул 1. Задължителен курс. Да се науча да живея без мама. 2000 часа. Лектор Анастасова. Моята жена не е моята майка. 350 часа. Лектор Диргенчева. Модул 2. Живот по двойки. Да имам деца, без да ставам ревнив. 50 часа. Лектор Колева. Да престана да ругая, когато жена ми се среща със своите приятели. 500 часа. Лектор Тихова. Как да стигна до панера за мръсни дрехи, без да се заболя? 500 часа. Лектор Апостолова. Как да преживея една настинка без да агонизирам? 666 часа. Лектор Цачева. Модул 3. Свободно време. Да гладя бързо една риза в рамките на 2 часа. Практически упражнения. Да преносмилам без да се отипвам като мия чиниите. Практически упражнения. Мило, изпратиш мъжа си за картофи, да вземе да го блъсне кола. И ся куша пъле. Да е солист. Рецепита много да рецепи. Модул 4. В кухнята. Ниво 1. За начинаещи. Електроуредите. Он. Включено. Оф. Изключено. Ниво 2. За напреднали. Моята първа бърза супа, без да прегоря тенчерата. Теми за задълбочено обучение. Ютията. От пералнята до гардероба. Този мистериозен процес. Рисковете при напълването на формата за лед. Презентация. Последно научно откритие. Готвенето и изхвърлянето на боклука не водят до инцидентност. Практика в лаборатория. Подаряването на цветя не е престъпление, въпреки че си женен. Как да зашия копчето на ризата без да се обуда? Телеконференция с Харвардския университет. Приготвяне на багаж. Вродена некомпетентност или прогресивна умствена неспособност. Пералнята. Тази странна, непозната вкъща. Пералнята живее от ъгъл с калкъл. Фундаменталните разлики между коша за мръсни дрехи и пода. Съдовете след закуска могат ли сами да левитират домивката? Директни упражнения с Дейвид Копърфилд. Може ли да бъда личност, без да държа под постоянен контрол дистанционното управление? Демонстрация. А на финала питаме, може ли за Веянзет да стане 100 кила? Ако е бил 150. Може, безпално съветва на заветите зетове. Зетя трябва да изглежда, че обича родителите да го вернат повече, отколкото своите собствени. На едно мнение с тях по всички въпроси. Да цени високо всичките съвети и да ги изпълнява точно. Да благотвори природните дадености и кулинарните способности на тъща си. Да не се скъпи за подаръци и виночерпени. Твърди с радост, че децата са надарени изцяло с добродетелите на нашия род. А той е велик род. Поради което зетят отмисля да се скара с всичките си близки. Твърди, че цял живот няма
да благодари, че са избрали него. И все пак, ритуалното поднасяне на заплатата до някъде разкрива тази благодарност. А тайният плод и аз съм забран зет на своя ред разкрива само едно, че заврения зет си е жив дявол. Не искам да съм Даже когато е мрачен животът, вие сте моите слънчеви нощи. Вие сте моята радостна песен, вие сте пролет и лято и есен. Вие сте цяло море всеотдайност. Зная, в живота ми няма случайност. С вас телефонът ми дава заед. Вие се бутвате в мене на пеп. Вие ме правите щура и цветна. Вашият къс е заразен за всеки. Ако душата ми стане студено, вие ще станете огън за мен. Аз ще ви чакам като огнище, без уговор, без делки, без нищо. Само защото в душевните зими ние сме просто необходими. Помнете, смехът е също култура. Смехът е най-добрата терапия. Нека гневът да е карикатура, докато злобата просто се скача. Thank you.